глава ме суши. И пламва двоен пламък, дето се докосна и в каменът. Аз чуя две сърца. Навсякъде сянка раздвоена и сносна и чезнещи пепел враждебни лица. И подир мене с пепел вятъра навсъде следите ме засипва. Кой ги знае? Аз сам не живея, горя! И ще бъде следата ми пепел, изтъмен безкрай. Отново е януари, месец с особено значение за нашия град. Тук, на днешния ден, преди 146 години, се роди Пейо Тотев Крачолов, белязан да остане завинаги в паметта на Чирпанлии и всички българи. От тук тръгва неговия път към славата и вечността. На този ден, всяка година, Чирпан се прекланя пред своя знаменит син, гениалния поет и страстен революционер, отдаден на каузата за обединението на българските земи. Чирпан се гордее със своя син. И в тази година, в която ще отбележим 110 години от смъртта на поета, 120 години от издаването на биографията на Гоце Делчев от Яворов и 70 години от откриването на къща-музей Пейо Яворов, в Чирпан за пореден 56-ти път ще се проведат Яворовите януарски дни. Истинския огън на поезията са думите, а думите на Яворов са винаги актуални. Всеки може да направи своя днешен прочит на Яворовите думи. След малко ще запалим символичния огън на Яворовата поезия тук, в двора на Крачолови, в близост до родната къща на поета. Именно тук, където ние, чирпанлии, вече 7 десетилетия съхраняваме и пазим този огън жив, когато е открита къщата музей през 1954 година. Огънят ще запали един човек, който има огромна заслуга за това словото на Яворов да стигне до всички наши съвременици. Това е издателят Иван Границки, който издаде 7-томника на Яворов, фототипните издания на Яворовите стихосбирки, биографията на Гоце Делчев от Яворов и много книги, свързани с поета. А изявени чирпански ученици ще принесат огъня с факелно шествие до паметника в градския парк. Заповядайте, господин Границки. Уважаеми присъстващи, драги чирпанлии, всяка година символично палиме огъня в родната къща на великия Пейо Яворов. Но вие знаете, че всъщност огънят на неговата поезия не престава да гори в сърцата на всички българи. И затова Чирпан е велик град, защото той е осеян, той е осветлен и просветлен от светлината на словото на Яворов, от огънят на неговото слово, който има поне 3 проявления. Социално пробуждане, национално пробуждане и духовно пробуждане. Знаете думите на другия велик български поет Гео Милев, че Яворов е втората ярка расова манифестация на българския гений, след Христо Ботев. И не случайно и Ботев, и Яворов имат такова пълно покритие на живот и дела.
Те изгарят действително в живота, за да осветят със своето творчество и своя живот Отечеството, любимото им Отечество. И нека да запалим огънят и да припомним думите на Яворов: "О, черпане, черпане!" Този трагичен възклик съдържа всичко. И духовното просветление, и бъдещето на нацията, въпреки че той има и стихотворението за децата, заради които той се бои в часа на синята мъгла. Въпреки всичко, силата на Яворовата поезия и на Яворовия дух ще спасят Отечеството. Да живее Чирпан, да живее Отечеството! Изракаха и отмина на чужбина, само далече. Близко друго, мир за него в някоя долина. Кой го чака да си раче да заплаче по родина? И някога за път обратен едва ли ще удари час. Вода и суша. Необятен света ще бъде сън за нас. А Варда, Дунав и Марица, Балкана, Странджа и Вили ще греят нам добро в зарица сред спомена един. Служители на гнев вековен, продадени, предател клет, служители на дълг синовен, осъдени в брака за клет. А можехме, родино свидна, ние можехме с докраен жар да водим бой. Съдба завидна край твоя свят. Сето и купнение в духът. Сето и скиталчество из път, на който не съзирам края. И поглед, вечно устремен напред към утрешния ден. Без там пристанищата зная. Уважаеми съграждани и гости на град Чирпан, всяка година на 13 януари в Чирпан с вълнение посрещаме приятели и почитатели от цяла България, за да отбележим рождеството на великия поет, македонски революционер и безсмъртен син на България Пейо Яворов.
Преди малко огънят на Яворовата поезия бе запален в двора на родната му къща и с факелно шествие отличени ученици от Средно училище Пейо Карчолов Яворов и от Професионална гимназия по селско стопанство Чирпан го пренесоха от родния дом на поета тук, пред паметника на Яворов. Пейо Тотев Карчолов се ражда преди 146 години и става един от символите на родния си град. От 1968 година в Чирпан се провеждат традиционните Яворови януарски дни на почит към българския поет, дни в които Чирпан се превръща в център на българската култура, дни на признателност към делото на българския световен поет. По този повод поздравителен адрес се получи от председателя на Народното събрание Росен Желязков. До господин Ивайло Карчолов, кмет на община Чирпан. Уважаеми господин Карчолов, дами и господа, приемете моите поздравления по повод 146 годишнината от рождението на прочутия български поет Пейо Яворов и провеждането на традиционните Яворови януарски дни. Приветствам община Чирпан, къща музей Пейо Карчолов Яворов и фондация Яворов, че за 56-ти път организират тази стойностна инициатива. Определен от мнозина като гений на българската лирика, Пейо Яворов имаше дързостта да промени радикално литературното мислене в страната ни със своите прозрения и безсъници. Прочувственият меланхоличен скепсис и любовта му към отечеството не са противопоставени. Напротив, те са движещата сила на неговия талант. В многопластовото си творчество Пейо Яворов пресъздава умело на пръв поглед диаметрално различни теми, за да се въздигне на пиедестала на българския модернизъм в началото на 20 век. Концепцията за страданието и неразрешимите противоречия в душата на поета са обект на множество литературоведски изследвания у нас и в чужбина. И днес, след 146 години, в името на Пейо Яворов заема своето достойно място в българската литературна съкровищница. Убеден съм, че и занапред то ще остане неизменна част от нашето културно наследство. Позволете ми да отправя искрени пожелания за успех на тържествените прояви. На добър час! С уважение, Росен Желязков, председател на 49-то Народно събрание на Република България. Поздравителни адреси се получиха и от министъра на културата Кръстю Кръстев, Иван Варляков, изпълнителен директор на РАО Тракия, както и от кмета на община Поморие Иван Алексиев, от доктор Ахавник Еворкиян, председател на Дружеството на писателите Пловдив, от ректора на Тракийския университет професор Добри Ярков. Яворовите януарски дни ще бъдат открити от заместник кмета на община Чирпан, господин Иван Станчев. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми господа народни представители, уважаеми общински съветници, скъпи гости, драги съграждани, мили ученици, огънят, който всяка година огрява пътя от родната къща до този величествен Яворов, ни дава онова уверение, което малко градове имат, че младото поколение ще продължи да пази великият български син вечно. Поетът, революционерът, драматургът, публицистът, преводачът, нашият Яворов днес ни събира, за да подчертаем за 110 път, откакто е сред звездите, че е носител на националния дух и въплъщение на универсалните, но и на националните ценности. Радвам се, че именно той е първия поет, за когото чуват нашите деца и се гордеят с неговия величествен талант. В края на миналата година, извън родината ни, имах възможността да почувствам гордостта като черпанлия от уменията на талантливите Яворови следовници в театралното изкуство. Учениците от едноименното средно училище показаха в южната ни съседка, чрез постановката
тренът, че не са само от Яворовия град, а и вдъхновени от неговото разтърсващо художествена сила и новаторски размах слово. Те получиха горещи аплодисменти като театрални пазители на словесното богатство и литературната памет. Ние от община Чирпан, фондация Яворов и къща музей Пеке Яворов с подготовката и организацията на Яворовите януарски дни целим именно това – да запалим децата и учениците към неизчерпаемото му вдъхновение и разнородния гений. 56-ти празници са своеобразен мост между изкуствата, чрез които отдаваме достойна почет към световната му личност. Откривам Яворовите януарски дни 2024 година. А сега приветствие към вас иска да поднесе госпожа областния управител. Заповядайте. Уважаеми господин заместник кмет, уважаеми дами и господа, граждани и гости на град Чирпан, за мен е чест тази вечер да присъствам тук пред този паметник, който чествате 146 години от рождението на големия Пейо Яворов. Това е най-драматичният поет в българската литература, наричан често поетът-вълшебник с неподражаем талант и борчески дух. Той си отива твърде млад, но неговите стихове и неговата революционна дейност никога няма да бъдат забравени. Поздравявам община Чирпан, поздравявам и вас, граждани на община Чирпан, че поддържате всяка година тази традиция, чествате този празник. Бъдете горди с вашия велик съгражданин. Дълбок поклон пред светлата му памет. Огънят на поезията ще бъде запален от поетесата Маргарита Петкова. Предварително да кажа няколко думи, насред огромното си вълнение, че за мен е чест да запаля този огън. Този огън, който в Яворов е имал себе си, живейки, горейки с тези две души, които са се борили непрекъснато в него. И на мене ми се ще всеки от вас да вземе частица от този огън, за да тържествува българския дух. Ще ми дадете ли? Венци и цветя за гениалния поет Пейо Яворов поднасят Министерството на културата, областен управител на Стара Загора, госпожа Ива Радева. Народен представител от 49-то Народно събрание, господин Радослав Василев. Общински съвет Чирпан с председател господин Орхан Кемалов.
Ивайло Крачолов, кмет на община Чирпан. Професор Иван Върляков, изпълнителен директор РАО Тракия. Политическа партия ГЕРБ-СДС. Местна коалиция ГЕРБ-СДС, Политическо движение Социал-демократи, ВМРО, Бъдеще за родината и Левицата. Политическа партия Продължаваме промяната. ВМРО, политическа партия. Посолство на Република Армения. Доктор Ахавник Еворкян, председател на Дружеството на пловдивските писатели. Къща музей Пейо Крачолов Яворов. Фундация Яворов. Госпожа Таня Тотева, почетен гражданин на град Чирпан. Народно читалище Пейо Яворов, 1867 година. Народно читалище Димитър Данаилов, 2013 година. Исторически музей, град Чирпан. Кметство и народно читалище Яворов, 1928 година, село Изворово. Централен клуб на пенсионера Яворов, град Чирпан.
Средно училище Пейо Крачолов Яворов. Професионална гимназия по селско стопанство, град Чирпан. Основно училище Васил Левски. Основно училище Свети Кирил и Методий, село Свобода. Начално училище Свети Климент Охридски. Основно училище Отец Паисий, село Зетьово. Основно училище Кирил и Методий, град Чирпан. Светя от граждани и почитатели на Яворов. Фолклорен клуб Тракия. Детска градина Калина Малина и детска градина Слънце. Уважаеми гости, съграждани, каня всички на тържествената Яворова вечер, която ще започне от 17:30 часа в залата на военен клуб, град Чирпан.